Уважаеми приятели на Диспорт, здравейте от Гелзенкирхен, където правим това интервю с един от собствениците на Кондор Спорт, Take Event, агенции, които се занимават със спортен туризъм. Тодор Иванов, здравей, как си? Здрасти, супер, обстановката е перфектна. Готвим се за големия матч до вечера. Да, това интервю, след като бъде излъчено, вероятно матч Англия-Сърбия ще е свършил. Много правим няколко часа преди матча. Като с теб ще си говорим за организацията в Германия, за билетите, за феновете и за каквото се сетим още. Първият въпрос. Как оценяш ти от вече от няколко дни тук ситуацията в Германия? Ами, първоначално на откриването бях малко разочарован. Бяхме така изненадани за дезорганизацията, която беше при влизането на феновете в Алианц Арена. Три входа, 80 000 човека. Значи ние влизахме час и 45 минути. Зад нас останаха доста хора, които не можаха да видят от официалната церемония. А след това другите матчове, т.е. още един матч? Да, след това вчера беше много добра организацията в Дортмунд за матча Италия-Албания. И днес ще видим. Но мисля, че ни бяха готови още в началото на този голям стадион. По този начин наистина беше дезорганизация. Изненадан бях. Колко българи има тук, които вие организирате да пристигнат? Пакети, билети, общо доста. Смисъл над, според мен, е над около 3-4 хиляди човека. Българи само? Българи е около 2000 нещо и другото са чужденци. Билети сме продали около 6 хиляди билета. Как се търсиха билетите? От кога почка да се търсят? Бяха ли ясни мачовете по градове или не? Не. Не, билетите почнаха да се търсят още след като беше обявено, че Германия ще е домакин. Първите билети ги продавахме около 2 години преди събитието. Колко струват билетите в момента? Има ли билети още? Има билети, но зависи за кой матч. В момента това, което ни е останало като квота, примерно за днескашните матчове, са много по-ниски цени, но вече за следващите матчове цените са на пазарната икономика общо. Тоест в момента има last minute билети, така ли? Има, да. Има днеска, точно гледам, че са му питали за Дания сега, които играят. Вървят около 100 евро. А за Англия, Сърбия има ли в момента 4-4 часа и половина преди матч? Има билети от Федерацията на Сърбия, които ги имаме и те са горе-долу не по 10% над нормалната цена на УЕФА. Тоест до края на първенството може да очакваме, че в други матчове ще има такива ниски цени в последния момент? Не мисля, че... Може би да, зависи. Ако е елиминационната фаза, не. Но тези мачове, които са в групите, мисля, че да. Но знаете, че за да чакаш последния момент или трябва да си тук и да имаш доста стабилни нерви, защото може и да няма билети в последния момент, както беше вчера с Италия-Албания. И всичко е организационно. Билети за самолети и така нататък. Видяхме, че има хора, които търсят билети, но според мен са хора, които предлагат билети традиционно, тези черноборсджиите. Видя ли ги ти и какво мисли за тях? Видях ги, да. Не съм... Беше ми интересно да говоря с тях, но така, дистанцирах се. Значи, тези, които продават на място, за мен е много, много по-съмнителна работа, отколкото си ги вземеш от платформи. Каквито и да са платформи, въпреки че в някои от платформите също има риск. Трябва да кажем, че мисля, че вече няма хартиени билети, нали така? Единствено само за спонсорите, които искат. Как става продажбата на билети, по принцип? Ами... Само с мобилно приложение ли се влиза на стадион? Да, само с мобилно приложение. Получават се QR-кода някъде около 2 часа, 3 часа преди мача. Има ли възможност да си загубиш билета, ако си загубиш телефона? Да, абсолютно. Абсолютно. Затова всички предупреждават да имаш зареден телефон. По принцип няма начин да влезеш, ако нямаш апликейшън. Тоест, падне ли ти батерията на телефона, приключваш? Приключваш, да, за съжаление. Колко струват билетите за финала в момента? В момента, днес продадахме 15 билета. Цената на категория 2, които са наши спонсорски билети и билети от федерацията, върват някъде около 2800-2900 евро. Какво очакваш, че ще стане с течение на първенството и колко ще станат скъпи билетите за финала? Много зависи кой ще е на финала. Ние очакваме, ако матч 37, това, което е най-добрият вариант, е Германия, Англия, цените да станат тройни. В момента, ако билета върви 900 евро, може би ще стане около 2000-2500.
Очакваш ли пълни стадиони? Тъй като до сега аз на двата мача, които бях, стадионите бяха пълни, въпреки че се изненадах от Унгария и Швейцария, очаквах да не се напълни стадиона, но са напълни изключения на малко се в сектор В. А на другите стадиони как мислиш, че ще бъде? Ами това, което имаме като информация, че всички билети са разпродадени. И разбира се, ще има някакви малко неразпродадени, но да, ще бъдат пълни повечето стадиони. Друго нещо, ти направи впечатление от началото на турнира? Тук в момента ми направи впечатление, че е доста празен града. Очаквах доста сърби в централната част. Не знам, може би повече са на фензоната. Знаеш, Гелзенкирхен е миньорски град, по-малко градче. Но като цяло организацията, освен първия матч, е добра. Ти видя сам и влаковете, и всичко е организирано. Можеш да си ползваш билетите, безплатен транспорт. А така беше в Катар. Нещата са окей. Надявам се да има много повече публика и за другите матчове. Мисля, че добре ще се получи. Има много доброволци, които помагат с информация и още дето според мен съпортват феновете. Да, да. И на самите стадиони няма как да се изгубиш, така или иначе. Въпросът е да си тук.